Здравейте, уважаеми зрители! Вие отново сте с предаването «Часът на справедливостта» с адвокат Мария Колева. Днес е 8 март, денят на жената, но аз най-вече го наричам денят на майката. Искам да пожелая на всички български жени да бъдете уважавани съпруги, да бъдете обичани майки и прекрасни баби. Днес от този екран искам да поздравя лично моите снахи, моите прекрасни, красиви и умни племеннички. Бъдете здрави, щастливи, много обичани. Обичам ви и ви целувам. Уважаеми зрители, след поздрава и този прекрасен ден, неприятно ще е да разкажем за това, което се случва в държавата и как ние българите по съседски, по братски, по приятелски се тормозиме и за какво е това? Защо толкова злоба, толкова завист? Не мога да разбера от какво го прави българина. Аз смятах, че ние сме добри хора, че се уважаваме, че се ценим един друг. Но последните години тази демокрация ни доведе до това, че освен за власт, пари, алчност, да се клеветиме, да се мразиме и да се тормозиме един друг, нищо не се случва добро извън тези лоши неща, които си причиняваме един на друг. След малко ще включиме човека, който е потърпеш с години. Ще разкажа един случай в Ловеч, който се вижда каква корупция има в общини, местна власт, тези от по-високите етажи, с участници за този тормоз върху един съсед, става със съучастието на съдиите, на съдии от определени съдилища. Тук това става за град Ловеч. Как един човек в собственият си имот, който е над 20 години или там от колко години го притежава, не може да си построи по-точно една сграда, която е закупил. Всъщност тя се руши и естествено има разрешение за строеж да бъде премахната и да се построи нова сграда на същото място. Този човек има разрешение за строеж, влязло в сила. Тези същите съседи обжалваха заповедта за промяна на ПУП-а. Тази заповед също всъщност е останала в сила и е редовна. Този човек от 2016 година има решение на Върховният административен съд, с който е влязъл в сила. Ето го това решение на Върховният административен съд, с който се потвърждават, че всичко е редовно, че няма никаква пречка този човек да строи тази къща, която е била срутена, защото е щяла да падне, нали, знаете, когато вече се рушат покриви всичко. Така че от тази гледна точка ще разкажем случая, ще пуснем след малко човека, тъй като той живее в Белгия. Ето как си прокуждаме ние тези граждани да напускат България и да не могат да се върнат. Мисля, че вече се е свързано сме се свързали с него. Пуснете го. Ало? Чувате ли ме? Здравейте. Здравейте. Да. Значи това е човека. Сега, тъй като ние ще разкажем за вашия случай, за този тормоз, който с години се осъществява, едно след друго, и такива абсурдни решения от съдии, спиране на производство, обезпечителни мерки, ще ви го разкажа след това. Аз от юридическа гледна точка, когато ми се обади човека, просто приех с каквото мога да му съдействам, защото видях какъв тормоз и преследване с годините има този човек. И както се казва, трябва да му дадем възможността да разкаже за какво става въпрос. Кажете. Кажете, чувате ли ме? Да, много добре чувам. Да.
От 20 години живея в Белгия. Да. Ало? Да, чувам ви. Има и малко чувам. От 20 години живея в Белгия и както съседите разбраха, че ще строя, и от тогава ми тръгнаха с моите всички проблеми. Значи, първия проблем беше, както си бях на България, се заминавам се на чужбина и ми се обаждат, че на вратата ми има лепенка, че банката взема къщата, защото не съм си изплатил кредита и ми се обаждат комши, че банката взема къщата. И след малко това нещо изчезва и продължавам нататък. Почват да се водят дела, нали, за обжалване. А вие наистина ли, имали ли сте някакви задължения или това някой нарочно е написал? Не, някой нарочно, значи съседите да. Може да са... Не сте имали ли тук някакви задължения, човека. Така ли? Просто нарочно е написан. Не. Да. Просто да тема тормоза психически и всякак. Просто не знам какво да кажа, нямам думи. Да, така кажете и, сега какви са. Минавам през делата, през районния съд и чета тук, нали, защитата, която съм имал. И, секунда само. Ако може да пуснете кадрите от тази къща, за да се знае. Да. Само да обясна на гражданите, това е страничната страна на една къща. Другите къщи, които са съседни в Ловеч, това са къщи, които са една до друга. Тъй като човека има камера, той е записвал какво става в неговия дом. Как си влизат в частна собственост, излизат и така нататък. Моля да покажете и другата снимка. Ето това е снимката, задръжте тази снимка. Виждате ли там в дясно неговата къща, която е една от къщите. В един двор човека си купува от много отдавна, си купува договор за покупко-продажба. В имота се намират две къщи, но ето тази, която я виждате. Аз мислех, че са две къщи в един имот. Е в този имот... Не, те бяха направили, да. Да. Е в този имот тази къща е тази, която я премахнахте и сега искате да изградите на нейно място, защото тя се руши. Обяснете за нея. Да, ето виждате, това е двора. Къщата едната е там в дъното, е за строителството. Това е пътеката, в която пъти откъдето се влиза, нали, улицата, която те влизат. Да, кажете. Значи, това е къщата. Ето, виждате ли? Моля да отбележите, ето хората да знаят, ето това бялото отсреща. Това е незаконна на съседите баня построена, нали така? Която е проблемната и заради тази баня, която е незаконна, те ви създават проблеми, нали така? Точно така, значи, може би следващата снимка. Банята е в двата имота. И някъде, ето, да, значи 60 см от тална маринова, вижда там, навътре е сложена границата на господин Костадинов, който минава и мести границите, както си знае, както си може, даже зад къщата, дето е наводнява сега в дясната страна, общината би трябвало да дава границата там, дето трябва да я има, обаче той... Не знам колко е грамотен, колко има разни документи, дали разбира. Той се мести граници насам, натам. И сега същия човек, его сега тук, той се преминава през заключена порта, навлиза в частен имот, да си мери там, да си прави каквото си иска. Нямам представа, всеки си прави каквото си иска. Така, сега е само нещо... да обясна. Изчакайте малко, ще продължиме. Ето, зрителите да знаят, ето тази дупка, която се намира, това е била тази сграда, която преди малко ви я показахме, но тя не се вижда много на предишната снимка, но тя се е рушала и той просто е бил принуден да я премахне, защото иначе ще падне къщата. Стара къща е била и не тази, другата предишна, втората мисля, че беше, която една къща, ето тази къща в дясно. Така че при започване на строежето е тази дупка, която е изкопана, тя е напълно, абсолютно съобразена с инвестиционният проект, за който има е одобрен от общината и има разрешение за строеж. Нали така? Всички законни документи, дето трябва да съществуват за един строеж, аз ги имам и затова имам подписан договор с строител, който проверява абсолютно всички документи, за да подпише този договор. Също имам договор с строителен контрол,
който също осъществява контрол абсолютно на всичко. Това е инженер, дето си има всички документи за проверка и всичко останало. Също така, значи, аз съм подписал договор от юли месец с строителя и от юли месец до сега имам само 2 дена преди нова година, това са 20-22 някъде. 2 дена се работи, пристига полиция, пристигат пристига съдя изпълнител, запор, бе, какво да ви кажа, плашат майсторите там, просто значи, как да ви кажа, минавам веднъж през районен съд, всичко е наред. После имам документ от София. Чакайте, сега ще обясня малко. Уважаеми зрители, този господин, видяхте къщата, видяхте къде започна да се строи къщата, тъй като се премахна другата къща. Тези къщи са малко с стара архитектура, но той има абсолютно всички разрешения, които са необходими, за да започне да я премахне старата сграда и да започне да строи нова сграда на същото място, одобрени проекти, инвестиционни, абсолютно всичко. Човека с години се мъчи от 2016 година, гледам, че е тук решението на Върховния административен съд, с който съседите са обжалвали при промяната на ПУП-а. Както виждате, това има влязло в сила решение, което това решение никой не може да го отмени. Дори гражданският съд не може да го отмени, защото да осъществи косвен контрол, защото става тук за строителни неща и това е от компетентността на административните органи, административните съдилища, но не и на гражданският процес. Впоследствие този човек се опитва вече всички разрешения, след всички жалби, съдилищата се произнасят, че всичко окей на този човек и той трябва да си строи къщата. Естествено, той си сключва договор още миналата година, доколкото знам, нали така, миналата година през пролета някъде или лятото ли, кога сключвате договора? Юли, някъде на 7 юли, да, сключвам договора. Така, сключва договор със самият строител и се започват строителните неща. И какво се започва? Изкопавате. Виждате, ви изкопа се една дупка, ако може да се даде тази къщичка с дупката само, която е. Нали? Току-що е започнал строежа. Ето това нещо, което знаете, че трябва да се направи иначе за дълбочини, височини, къде ще бъдат границите. Абсолютно всичко ще бъде спазено с тази разлика, че вече това, както виждате, се руши. Ето това, което виждате от срещната къща, това е тупик. Моля да обърнете внимание, че това е тупик и това е, това означава, какво означава, че това е улица, откъдето може да се влиза, че няма друго място къде да влезе. Ето това е, от това място може да влезе и потърпевшия, който говорим за неговия случай в момента. Обаче съседа с отсрещната къща, проблема има, идва от този съсед, който е отсреща на тази къща, е собственик. И виждате, че между неговия строеж, пътя тупика, има поставена порта, която тази порта си е изградил този господин незаконно и е затворил тупик и той няма откъде да влезе. Сега входа по проект на този човек е, виждате ли там, което е беличкото сложено, това е входа, откъдето трябва да влезе. Обаче той казва в момента при строежа тази незаконна порта, която виждате има така като покривче, нали, която е препречила пътя на тупика, си е направил, че си е негов тоя път, човека си е решил и оттам идват проблемите, защото в крайна сметка то тази порта трябва да се премахне, тя е незаконно там. Просто всичко е съобразено, съществувало е тогава, когато, нали, както се казва, е дадено разрешението и се вижда, че тази порта няма какво да прави там. Обаче, ето, злоба ли, не мога да разбера, доколкото подразбрах на този човек, брат му, те са собственици двама, нали, на тази къща, брат му работил в данъчната служба, нали така, в общината. И оттам всичките проблеми, защото, нали така, вие казахте, кажете за това, какви проблеми имате с това? Значи, той се работи в общината и може би има приятели вътре, нямам представа, той си ги организира. Той може би има данни аз какво притежавам и някаква групичка става и почват да саботират всичко. Значи, както чувам защото всички хора не са съгласни, дето работят в общината, казват, той върви и сумти, казва из коридорите и заплашва колегите си, ли нямам представа.
Значи, примерно, тоя Мартин Добревски ли беше, той е геодезист към общината. Значи от 15 септември до декември той не пожела да дойде да даде линия там. Последно той трябваше да мине. И се наложи чак неговата директорка след колко време тя да подпише, може би не знам, самата кметица от първият път още, когато районният съд се произнесе, че няма да има къща и такива работи. И самата кметица колко добре ми обясни, че къщата просто зашита вече с някакви конци, там няма да има къща и остава само двор. Те си решават, че всъщност няма да има там построяване на къща, въпреки че има разрешение за строеж, влязъл в сила, просто ще си бъде и така една дупка или ще го затворите. Това целят, нали, те съседи. Не, става въпрос, когато се произнесе районния съд първият път, нали, че няма да има, аз преди да го обжалвам в София, тогава кметицата ми обясни, че няма да има къща, това се зашива и може, зато имам проблем, защото още не е сигурно отшито това нещо. Не знам. С две думи, ви мотаят и ви тормозят при положение на наличие на редовни документи от всички институции за този строеж. Нали така? Така. Точно така. Аз даже по-късно, го уважаеми зрители... Излубване. Да. Уважаеми зрители, нали, зрителят, който потърпевшия, ми се обади преди две седмици, три няколко седмици, всъщност за този случай. И аз реших наистина, че ще му помогна с каквото може да се направи обществено достояние това, защото да се види местната власт, това в България трябва да прекъсне. Значи мафията е обхванала ама до най-ниско ниво. Ето тези хора, злобата човешката, тези хора, нито има в имота влязал, това си е негов имот. Тези хора щастливи ли се чувстват, когато този човек не може да се прибере в България? Той самият каза, че от 20 години той иска да се прибере в държавата си, защото няма къде да отседне. Нали? Затова си строи къща, за да може да се прибере. Доколкото разбрах и децата му, млади над 30 години, се намират в чужбина. Ето как си гоним българите и не допускаме да влязат. Защо? По начина, който ми разказа той, той казва, ами аз не им плащам. Ако им платя, може би ще минат. Но защо да им платя, когато на мен всичко ми е нормално и всичко си имам разрешенията? Нали? Така май излизаше, защото доколкото знам, там имало проблеми и с жена, която вие сте поставили да ви, нали, на место да отваря, да отключва, да ви съдейства, да получава молби, да получава. Да, точно, кажете точно, за тези точно неща. Така. Да, кажете за този тормоз, който съществяват и върху жената. Ами, значи... другите съседи, дето са отгоре, от, може би са от 3-4 години, Мария и Васил Пеневи, те местят си оградите, пращат, те, дето се грижат за къщата, пращат полиция и след може би 5-6 месеца при тях вечерта отива полиция за проверка за наркотици или нещо за оръжие, нямам представа, разсвърляли са цялата къща и са ги предупредили да не се занимават с роднини и такива познати. И от тогава хората нито искат да влизат, нито искат да идват. И през това време те се наливат къщата с вода от всякъде, всичко са се направили. И не ги... просто ме гонят, просто ме изселват. Аз за това го казвам изнудване, ограбване и изселване. Вие също споделихте, че се страхувате дори да дойдете на место тук да си проверите, да се върнат децата ви за кратко дори време, защото има вероятност, че нещо да ви поставят в къщата, я наркотици, я нещо и просто да ви създадат проблем. Така ли казахте, споделихте с мен? Ами точно така споделих, защото те хора, дето са ги проверявали за не знам, наркотици или оръжие, нямам представа. И не знам какво може да подхвърлят. И също така аз не знам какво могат да намерят в къщи, какво могат да ме подхвърлят. Защото по камерите, както гледам по камерите... Всеки си влиза и излиза. Виждам... То просто от тези пенели отгоре гледам някакви хора прискачат с раница в моя имот горе на постройката, оттам тичат на улицата и
не знам какво, нито каквото има в раницата, нито каквото, какво, какви хора са, нямам представа какво се случва. Така, те ме сега... заплашват също. Да. Да, да, казвайте. Те ме заплашват също с някаква бригада или какви са там от Огърчин, два автобуса. Не знам какви хора са, просто не ги познавам, просто ме изселват, плашат. Ма. Нямам лято, когато да не съм заплашен. Така. Уважаеми зрители, тъй като по принцип напредва да обясниме на хората какъв проблем има, освен тези хора, които са съседи, които трябва да се засрамят, защото утре на тях също ще се случи това нещо, защото доколкото знам, за тази къща, която ви показахме, за тази баня, която е другата стена, ако може, там имаше едно бяло петно, което ние показахме, че за тази, това са едни от съседите, другите съседи, които претендират. Значи, едните съседи, това е тази къща, която я виждаха, където си е построила, заградила тупика и то, никой не може да мине през този тупик. Този тупик, всеки един, който знае, улица обществена, която има достъп до определени места, защото е закрит, нали, няма откъде да минат, откъде да влизат, когато им е разрешено да строят и когато са построени техните къщи, инвестиционните им проекти. Освен всичко, тази пък, която е над него, съседката, съседите, те пък са си построили абсолютно в неговият имот, даже се установява, че банята е построена, построена в неговият имот. Хората, ето тук, това са много папки, това са много документи. Искам да ви кажа, че аз имам над 10 папки човека ми изпрати, но това са само тук с разрешенията за строеж, проектите и така нататък. Ето тази баня от среща, която я видяхте. Така че от тази, ето тук това са много папки, които са само разрешенията, които има абсолютно всички разрешения този човек. Ето ги тук. Това са решенията на съда, които са преминали през съд, когато те са се оплаквали и всичко съдът доказва, Върховният административен съд, че всичко му е редовно на този човек и няма никаква пречка да не си продължи да си работи строежа. Но през лятото започват те, когато излизат тези решения, влизат в сила и всичко му е редовно, нали, пак и съдът потвърждава това нещо. Естествено, Върховният съд, защото първият съд, доколкото разбирам, го отменя заповедта, но Върховният съд потвърждава заповедта, нали, отменя решението на Ловешкият административен съд. Така че ето решението на Върховният съд е 12606 от 22.11.2016 година. Ето той отменя заповедта и я потвърждава заповедта на кмета, която отхвърля, нали, жалбата на тези съседи двамата и против заповедта на кмета и потвърждава заповедта, че си абсолютно законна, нормална, няма някакво нарушение за първо промяната на ПУП-а на този имот и след това естествено и разрешението за строеж. Абсолютно всички документи има. Какво се получава, че се тръгват, те тръгват да търсят. Разбирате ли, това са истински тормози, преследване, защото когато ти имаш документите, нали, разбирате, че съседите и това, той уведомява всички институции. Но те явно се отказват, дават някакви мълчаливи откази. Напротив, ДНСК дава, че наистина къщата, която е над него, е има с удостоверение за търпимост, защото няма необходимите документи за построяването, нито разрешение за строеж. Знаете, че които са построени преди 1997 година и 2001 година, има там едни основания от ЗУТ, които се водят търпими строежи, ако са спазани изискванията към тези години, когато са построени тези къщи. Но тъй като те са стари къщи, наистина да приемеме, че има основания да им се издаде удостоверение за търпимост. Но за тази баня, която абсолютно е влязла и е построена в неговия дом, дори няма никакви документи представени за нея. Той за къщата няма представени. Става въпрос на тези съседи, които се оплакват. Но ДНСК, за да не влезе в да каже колко не са прави тези съседи, просто казват, за банята няма представени документи, за строеж обаче имаме мълчалив отказ, отговор. Мълчалив отговор. Разбирате ли тези хора какво измислят и какви абсурди само и само да защитят едни хора, които тези хора трябва да бъдат
наистина да има наказателно преследване срещу тях за тормоз и абсолютно това са, те си влизат когато си искат в неговия дом, човека го няма от 20 години, какво правят в неговия дом, не се знаят какво правят и що правят, обаче в момента непрекъснато този човек не може да тръгне да се строи. Кое е обаче най-абсурдното? Защото са участници в този тормоз на този човек да не може да си продължи строежа с съдиите. Така, със съдействие. Тези хора подават преди нова година молба за обезпечение на бъдещ иск. По член 109 хората не могат да разберат тогава, когато даден съсед е извършил от закона за собствеността някакви действия, които нарушават неговото право на владение, може да заведе такъв иск. Обаче в случая, както виждате, всичко е законно. Няма нарушено някакво право на тези хора, които да им се наруши, да не могат да си ползват, нали, къщите и имота без някакви пречки. Обаче, въпреки всичко, тези хора, злобни хори са за мене, защото аз не мога да ги разбера какво им пречи в случая, започват да създават проблеми. Но аз питам администрацията, съда, защо се включва в тази игра? Какъв интерес има съдята? Един съдия, той трябва да отреди съгласно закона. Издава обезпечителна заповед за спиране на обезпечителна заповед от Ловешки районен съд за спиране на строителните дейности. Уважаеми дами и господа, такава обезпечителна мярка в гражданския процес, пак ви потвърждавам, не може да има, първо, защото това са свързани с ЗУТ, с закона за устройство и територията, и всъщност тези строителни дейности могат да бъдат спряни единствено от административните органи и евентуално съдилищата, които могат да разрешават тези спорове, са административните съдилища, а не гражданските съдилища. Но тук аз ще отбележа, ще посоча на тази районна съдийка Наталия Райкова. Тя обаче постановява такъв един абсурден акт, в който акт и определение толкова нарушение има, че тази съдийка питам дали изобщо познава процесуалния и материалният закон. И такива съдии злоупотребят. Това си е чиста злоупотреба с власт. Аз ще помогна на този човек всячески да достигне до институциите срещу такива съдии и нека да ми отговори този корумпиран висш съдебен съвет, който не взима отношение каквито и жалби да пуснеш срещу съдиите. И по този начин им дават възможността, че те се чувстват недосегаеми и могат да се гаврят с хората. Това е престъпление. Злоупотребата с власт е престъпление. Тази съдийка сега ще ви кажа колко неща е допуснала, което вие ще си дадете всеки един юрист, който от колегите юристи ще си зададе и от колегите има съдии, ще си зададе въпроса. Първо, материални самите молители, тези съседите, подават, че материалният интерес е 30 000 и нещо. А тук материалният интерес за спиране на строителните дейности не е 30 000, защото тук тези по член 109 има специално тълкователно решение как се оценяват материалният интерес, върху което да се начислява държавната такса. Тук материалният интерес е много повече, защото той строителните му дейности са само договора, който е подписал за тези строителни дейности, са 115 000 без лихви, без други допълнителни, без неустойки и така нататък за първоначалния стадий за построяване. Нали разбирате, че поне най-малкото това е сумата, която трябва за тези строителни дейности да се вземе като основа, върху което да се начислява данъчната оценка. Което първо тази съдийка е ощетила държавата с таксите, държавните такси. Второ, над 25 000 материален интерес като първа инстанция за разглеждане на тези дела е окръжният съд. Трето, тя, ви казах, е постановила един недопустима обезпечителна мярка. Уважаеми зрители, добре, че от окръжният съд Ловеч бяха съвестни съдиите и наистина отмениха това определение и казаха, че абсурдно е да има такава обезпечителна мярка спиране на строителните дейности. Практиката на ВКС е категорична в тази област, че
гражданските дела не могат такава обезпечителна мярка да постановят. Въпреки всичко, влиза в сила миналия месец, към края на месеца, това определение на окръжният съд, защото тези по някой път се стигат като последна инстанция окръжният съд. Те отменят тази обезпечителна мярка и в момента, който в началото на този месец човека значи търпи неустойки, защото строителът е спрял и на него му текат всеки един божи ден лихви. Така, в един момент какво се оказва? Оказва се, че изведнъж се получава отново от районен съд, от друга пък съдийка. Съдийката пак... Ама тя е същата, тя за втори път не може да го направи това нещо. Второ определение. Боже Господи, чак сега го виждам, защото аз ви казвам, той ми ги изпрати в момента. Получава, значи едното определение, получава пак от... или... не знам, не, може би преди това определението е било друга съдийка, нали, и постановява едно определение, което по принцип, както се казва, може би постановява отново същата мярка обезпечителна. Първо обезпечаване на доказателства. Изпрати да се даде обезпечател за обезпечаване на доказателства. Какви доказателства обаче ще се обезпечава? Забележете, вещото лице да изследва колко дълбочина в момента е там изкопал тази дупка. Много моля, дайте тази дупчица. Пак това са неотносими неща, защото това, тя налага такава обезпечител. Какво доказателство? Нали, тази дупка утре ще се залее с цимент. Нали, то това е изкопните работи, които да се пригоди, за да могат да бъдат изградени основите, които ще бъдат с цимент, със съответното както трябва, за да се заздрави тази сграда, да отговаря за, ако има земетресение, за други неща, да бъде стабилна сграда построена. Тя обаче издава такава определение, с което да има обезпечителна мярка на тези изкупи за строител, за изкупите. Представете, то не знам какви са те обезпечителни мярки, несъществуващи в правния мир. Въпреки всичко, отново, освен за обезпечаване на доказателства, аз си зададах въпроса, кои са тези доказателства, какво ще скрият? Ще ли да скрият, защото сега виждате се руши, а пък след това той като зацементира ще скрие доказателствата. Просто някакъв правен абсурд, откъдето се чудиш, откъде какво правят, измислят тези съдии. Получава се, че на 20-ти сега пак издава едно определение веднага, след това в момента, който нали, отменят, съдийката пак издава обезпечителна заповед да се спрат, обаче вече сега пред спирането на дейностите, на строителните дейности е сложила една думичка. Сега ще ви кажа каква е обезпечителната мярка. Налага обезпечителна мярка в полза на тези съседи. Те нямат какъв интерес имат за да назначава, аз не виждам какво им е нарушено на тях, за да не могат да си ползват техните имоти на това правно основание по член 109 от Закона за собствеността. Значи, вече обезпечителната мярка е неоснователни действия по смисъла на член 109 алинея от Закона за собствеността, изразяващи си в започнати строителни дейности. Ето това е обезпечителната мярка. Уважаеми колеги, адвокати, съдии, просто къде, просто не знам тези съдии какви абсурдни неща си постановяват. И това сега предстои на обжалване, защото ето току-що човека го е получил днес и както се казва ми го изпрати, нали, по имейла естествено и го получихме тук. Какво се получава? Че значи съдиите, вместо да разрешават каква е нашата съдебна система, и тези съдии се чувстват безнаказани. Ама могат да напишат, знаете ли, в едно дело бяха напишали, че в имота има заведение, па то изобщо няма заведение. Само и то върховни съдилища. Ако ви разкажа в следващите пътища за такса, които в предаването, за такса битови отпадъци, как написали, че с някакъв закон от Държавен вестник е променен член 71 от Закона
Закона за местните данъци и такси. Но по принцип искам да ви кажа какви абсурди има, не е свързан с конкретния случай, с случаи, които в бъдеще ще ви ги разкажа. И то върховни съдии. Но в случая тук тези районни съдии, примерно окръжния съд пак ще го отмени, но това разбирате ли, че от миналото лятото човек не може да си строи. Така че това е казуса. Ето това е хора. Това показвам каква гнилост има в местната власт, в съдийската власт, в съседските отношения. Но кои се толерират тези съседски отношения? Ето най-вече от съдебната система. Защо на първо място поставям? Защото тези съдии, тези прокурори, защото той е подавал жалби и до прокуратурата, просто ако би си бяха свършили работата, нямаше тези безмислени дела. Това са разходи адвокати за този човек. Оставете това. Но този тормоз. Ами, господине, тъй като много бързо минава времето, ще приключим с вашия случай. Кажете нещо към хората, като човек, който живеете в чужбини, който искате да се приберете, но създавате, ви създават проблеми. Кажете нещо. Ало? Да. Кажете. Значи, да. Кажете вече, защото предаването. Да, така че... Да, значи, искам да призова Всички хора, дето живеем в чужбина, просто да гласуваме за вас и за вашата партия. Тя не участва сега в изборите, но следващите ще участваме. Да, аз даже не съм ви питал, може ли да кажа, обаче ви сте човекът, който има енергията, дето има компетентността, просто трябва някой да влезе там и просто си има закони, обаче някой трябва да затвори малките вратички, дето са ги оставили, и да им посочи границите, до където трябва да бъдат. И мисля, че ви си човекът, това е партията, дето може да свърши тази работа и да ви подкрепим, просто да можем да се върнем спокойно, нашите деца да живеят спокойно, просто това е за всички, не само става въпрос за нас, просто аз като гледам държавата, като гледам града, то просто никой с никой май не си говори, никой с никой, даже не се поздравяваме вече, а в общината даже те не си говорят, аз трябва да вървя, търся папките. Нямате представа просто какво се случва. Ние тук сме друго възпитани и така, просто ако можем да помогнем с това нещо, да гласуваме, просто да има някой да свърши тая работа, дето сега по телевизията има съдилища, по телевизията... Какво да кажа? Просто аз нямам думи да определя и на държава, дето в Европейския съюз. Добре, аз ви обещавам, че ще се опитам да съдействам с каквото мога, защото в крайна сметка... Значи това не е единичен този въпрос. Можете вече да гледате, защото то отиваме към своя край. Уважаеми зрители, този случай исках да го покажа, защото обхваща много проблеми. Аз се обръщам също към хората, които са в чужбина. Те са над 2 милиона, доколкото знам. Така че, уважаеми съграждани, трябва да се върнете в България и да помогнете на хора, които искат да влязат в правителството, в Народното събрание, за да може да ви дадат възможността, вие като се върнете в държавата си, да можете да инвестирате, да можете да си построите къщи, да построите заводи, да построите, да откриете работни места, без да се притеснявате, че ще дойде някой да ви тормози и да ви рекетира, защото сте били в чужбина, имате пари и те трябва да ви преследват да платите. Ето това ние, извинявам се, партията Правото не участва в изборите. Оттеглихме се, бяхме се регистрирали, но сме оттеглили, така че не нарушаваме законодателството тези, които гледат, така че, че споменавам името на партията. Значи, пак казвам, ние не участваме, но искам хората да се присъединят следващите избори и местната власт. Ние трябва да влезем с мнозинство, за да можем тази държава да тръгне по правилния път. Тези съдии да си получат заслуженото. Тази държавна администрация, която е обхванала до един абсолютно гнилостта. Аз говоря за държавната администрация, за мафията в държавната администрация, уважаеми зрители, защото фирмите,
гражданите не са виновни, че понякога път дори да нарушат закона, не защото ги стимулирам да нарушават закона, но можеш ли, когато дойде някой да те рекетира и ти понякога път си принуден дори да платиш нещо, да дадеш някой подкуп, защото иначе ще те смачкат. Това ли трябва в нашата държава? Ние никога няма да се оправиме. Затова призовавам гражданите да излязат, но пак призовавам да гласуват с последното, че не искат нито една тези мафиотски партии, всичките, които от сутрин до вечер ги дават, пак как ще влязат само 5 партии. Същите тези, които съсипаха държавата, съсипаха българският народ. Това е инфлация. Тях не ги интересуват цени, защото вие им давате в ръцете субсидии. С тези субсидии, с тези милиончета, които се крадат, виждате всеки един ден, излизат какви милиони се крадат. И няма наказан от тези от по-високите етажи. За съжаление, мислех и някой друг зрител да пусна, но няма, защото отиваме към своя край. Предаването много бързо приключва. Уважаеми зрители, в следващото предаване ще започна дори да казвам вече, защото никой от институциите гледа да си запази местенцето и не го интересува за вас, българският гражданин. Аз съм отчаян от гледна точка на това, че трудно може да се разбие тази мафия. Но с ваша помощ може да се разбие много бързо. Много бързо. Вие сте мнозинството, българският народ, тези ощетените, тези бедните, тези, които са тормозени, тези, които са преследвани. Вие сте сила, бе хора. Вие не знаете, че можете да ги смачкате с едно излизане гласуване в момента. Пак ви казах, никой да не гласува за тези 5 партии, които от сутрин до вечер ги дават. Тези партии са мафиотски партии, които получават средства. Едни ги стимулират да ни унищожат държавата, други пък си ги получават, за да може, нали, той да си живурка добре. Това са поставени лица. Тези хора, нито един от тези партии, които участват и които пак ги гласят, че ще участват и ще бъдат в правителството, мислят само за себе си, как да влязат и да прикрият престъпленията си. Но вие тепърва все по-зле ще стане спрямо обикновеният български народ. Цените растат и скачат ежедневно. Никой, те са първо всички тези, които абсолютно не познават законите, не познават проблемите на хората. Те са свикнали цял живот да живеят на гърба. Няма как ще се... Една инфлация не се освоява с някакви временни мерки. Има ли производство в държавата? Няма. Както виждате, ежедневно хората си закриват, които произвеждат домати, краставици, животни отглеждат. Те казват, ние не изнемогваме, нямаме пари да покриваме разходите, ние затваряме производствата си. И ядеме какво ядеме? Ядеме... скоро дадоха вчера или ония ден, дадоха една статистика, че над 80% ние домати насеме от Турция, Гърция и само 5% имаме износ на домати и краставици. Което знаете, че ние за зеленчуците по това време най-много износ правихме ние от България. Значи, нашите производители... Дори за доматите и краставиците, за сиренето, млекото, което бяхме така, нали, известни, всичко се закрива. Това ли трябва да продължи, бе, хора, тези, които гласуват за ГЕРБ, ДПС, БСП, кои бяха там? Демократична България и Промяната. Тези хора разпродадоха държавата, те предадоха и продадоха държавата. Предаването обаче завърши. До следващата сряда ще бъде много интересно, пак от 17.00 часа. Повторенията ги знаете в събота, в четвъртък, в неделя от 19 часа, в понеделник. Сега ви пожелавам весело посрещане на този прекрасен празник, който аз най-вече го зачитам като празник на майката. Лек ден ви пожелавам и на здраве на всички!